сърцето на България човек неочаквано може да попадне в рая. Местността Маарата и Крушунските водопади са достойни за декор на сагата Властелинът на пръстените. Село Крушуна се намира там, където последните склонове на Стара планина преминават във възвишения и там е началото на Дунавската равнина. Най-близкият град е Летница, а само на 34 км е Ловеч. До самите водопади се стига за 15-20 минути по малка екопътека, която започва от хижата, разположена в подножието на природния феномен. Тя се извива покрай реката и отвежда туристите до най-голямата и най-красивата в България водна каскада, осеяна с много прагове, тераси и малки басейнчета, известна като Крушунските водопади. Пещерата, от която започва водопадът, е на около 800 метра южно от селото. Тя е достъпна само 150 метра от входа и то за спелеолози. В далечни времена голяма част от водопада е бил в пещера, която се е срутила. Така се е образувало природното чудо. Водата, която извира от карстовата пещера, пада от 20 метра височина и създава причудливи пещерни образования на открито – чаши, прагове, тераси, подковообразни скали. Потокът се стича по обли, обрасли с изумруден мъх камъни, после се разсипва на ручейчета, събира се във водна завеса и отново става на воден прах, отсежда се от буйната зеленина, пада в пропаст, успокоява се във вир. Първото впечатление, с което може да остане всеки посетител, е, че това място е част от филм за някакъв екзотичен остров. Стичащата се вода по скалите сякаш носи някакво приключение, а поточетата, образувани от бистрата вода на реката, вдъхват спокойствие и уют. За да може всеки турист да се наслади на уникалната природа на Крушунските водопади, предстои да бъде инсталирано ефектно осветление, обособяване на места за отдих и изграждане на туристически информационен център. Идеята е да се изгради завършен туристически продукт. Маарата, един кът, носещ в себе си много очарование, през 1995 година е обявен за защитена местност.